Да видим как става оформлението на работния плод на програмата, т.е. как са подредени всички прозорци и какви възможности имаме за подредба на тези менюта и на горната лента. Ще започна от тази лента горе. В тази версия тя изглежда доста по-подробна, с повече описания, по-големи икони. При добри дисплеи с голяма резолюция това е доста удобно, но ако работите на лаптоп или дисплей с по-малка резолюция, тогава може да е полезно за вас да използвате други режими на тази лента, за да спестите малко работна площ. От този бутон горе имаме три възможни режима за управление на горната лента с инструменти. Стандартно тя идва в този режим, в който показва и иконите и помощния текст до всяка икона. В втория режим имаме възможност да оставим само горе основните менюта, а при натискане на всяко меню да се отварят съответно разширените опции тук с изглед, без да свиват работното поле. И третата опция е да скрием цялата лента. Просто цялата площ на екрана да остане работна. И при нужда натискаме горе на тая синя лента и вадим всички менюта, както бяха допреди малко. Аз при мен ще оставя стандартния изглед. Така, и нека да ви покажа останалата област за работа. Тук са настроени странично са настроени на три полета интерфейса на програмата. Първото поле тук в ляво е навигатор на проекти, в който просто се виждат всички отворени проекти и модулите в тях. В средата имаме работната зона, в която изпълняваме самото изчертаване на дограмата, а в дясно е лентата с свойства. Понякога, по грешка, с провлачване на мишката, всяка от тези ленти може да бъде извлачена и откачена от нейното фиксирано място и да остане така свободна. Ако искаме да я върнем обратно на това същото място, на което е била, задържаме горе върху синята лента, задържаме и чрез провлачване виждаме как тук има едни такива активни, нещо като подсказки, върху които може да пуснем лентата. Същите ги има и тук в страни, в края. Тоест, ако аз искам да заключа лентата обратно в дясно, просто трябва да я пусна върху тази зона и тя се връща обратно където трябваше. Мога да направя и преместване тук в ляво, да я сложа до тази зона или пък тук някъде още по-встрани. Имам различни опции, но нека се придържаме към стандартното разположение. Просто така е най-удобно за всички. Долу също имаме две ленти, които в случая са направени да се крият динамично. Те също могат да бъдат откачани. Ето така. Това са лентите с резултати и дневник. Тоест това са местата, в които се показват разни грешки и съобщения от програмата. По същия начин мога да ги фиксирам в долния край и ако искам да ги накарам да се скриват автоматично, когато не са ми необходими, просто натискам този бутон Auto Hide. Auto Hide освобождава цялото работно поле. Ако искам да видя съдържанието на тази лента, просто задържам мишката тук или тук. Съответно виждам на двете ленти съдържанието. Мога да го направя това и с всяка една от тези ленти, т.е. те да бъдат автоматично скривани и да си ги показвам при нужда. Това е накратко. Благодаря ви.